И какво става, хора? Аз съм Едито ВГ и днес ще скачаме на PP. Тук да не е Радо, сам че той е заглушил. Да. Радо, я напиши да кажат хай на YouTube, защото... О, вече не съм мютнал. Кажете на... Как ставаш? Добре. Да, днес ще скачаме. Тумблката е почти готова. Добре. Добре. И тя най-ги мрази. Опа, Радо, това не исках да го напиша на тебе. Чакай, репотвам. Те по-точно потвам, не че е репотвам. Тумблката е почти готова, липсват и само Mythical крейтове. Вече си има full axe. Давай по чизо! О, че ми дропва и на мене. О, мага, човек, хелп, чизото ме! Мале. Дропнах много я. Вау. Добре. Хоме бъда. Изяде лек на път 2. Вау. Слединава си гам. Сте кацва ли клип се отваря скейле. Няма да кацвам клип. Почти тумблката е готова. Значи, липсва ни само 4 рар крейта и 5 митикал крейта. И тумблката ви е готова. 2 стака бъдат тука. Тук малко окраска, така дайманчета, машруми, голдинки имате, легове имате, тука фулка, тука протройка. Всичко тук малко опнати лопатки, опната кирка. Мечове някакви на XP ботълки. Тук лъкове, за да се стреляте с тях, да се кефите, да се буствате. Да, тук си има Death Rider. Ето и втората част на томбулата и Радо пак е обирал хелтки от томбулата. Всичко тип-топ, нищо не се е случило. Даже... Ух, че си ударих крака. Секунда. Е, така ще го направим. И пак. Ти ми приготви се, аз ще кажа нещо за томбулката. Тая инстант хелтка искам да изпия, много сладка ми изглежда. Не да си. Да, хора, това ще е томбулката, поне за сега, да. Още няма, нали... между другото, чакай, тук ли е? Flip сайт май беше, или Flip бота, нещо такова. Той ми даде... Беше дал той. Това ми беше дал. Друг това ми беше дал. Факс. Как се? Тая брадва. Беше ми дал май легове. Не съм сигурен. Така, я ви... Няма. Добре. Аре да скачаме. Давай, Радо, пи. Главата на джойстик. За тая глава един... Да, е той. Мих. Там как се произнася.
Той ми даде 7 бедро. Аз излязах, нали, от Бъдър Холма, защото видях рейдабъл места и ги запуших с бедро и всичко топ. Днеска това с Радо го подреждахме сега. Радо докато е АФК, аз ще ги подредя. Е така. И каските. Добре. Тук не. Ей, тук бутушките трябва да ги оправим. Оп, тройки. Тройките са забранени. Чакай. Пропиля си шанса. Ай, какво става тук на 60 FPS? Не ми е удобно. И гащите ги оправям. Окей, всичко е тип-топ. Давай пий. Бейс. О, дупката дропва, скача. Виж тук бега някаква даймътка. Дропнах я. Спок. Мале, смешно ми става. Тук си я слушам една реклама. Върни ми пържолата! Не, тя е моя! О, валинки на пода. Тая даймътка тук сега ще я пръсна. Дедлок, сега вземай той топ-сет, човек. Гледай, вземай сета, бе. Ти нали не е рипна? Някакъв ми бега. Няма да бегаш. Дропна го. XP имаше този. Мале, хелп, Радо, хелп! Има добър сет! Човек с добър сет! Хелп! И май ми се струва, че е хак. Аз умря. Ти какво емкаш? Ти навъси, лорд. И ти ли си дропнал? О, не дойде. Ям, приготви се, защото... Така. Мишката ми бъгна. Аз ще ти приготвя поц. Влад, какво и става на мишката ни? Дръж. Аре, приготвяй, бе. Щастната. Аре, аз теб чакам, аз почти съм готов. Давай, чакай. Радо, след клипа ще правиш хилки. И аз ще правя. Давай, да бегаме. Колон 3. О, чакай, Радо, чакай преди да скочим, искам да и навеси Фримакс. Маля, човек, то си има лек. Да рискуваме ли? Аз не бих рискувал. Фримакса има лек терорист, че и навеси терорист. И навеси чисо. Мале, абе, аз няма скачвам. То... Абе, кой ме бие? Аре, спри пъти, бе, човек. Кит. Старт. Вече ме накара да си избия хелтката. Добре, чакай. Хоме, бъда. В комбат съм. Али де? Окей, идвам. Гледайте. Фримакса, хипопотамчето са там. И чизото. Взех си кит старче от треша лъка. Остана.
Накъде сочиш? Точно. Те да ги. Ще ги метна и тук. Никой не може да ги вземе. Радо, спри клипа. Що? Аз искам да разгледам хубаво на хътъфа. И ако се чуете тези холмове, какви съм си ги сетнал, АБВГД, Жизели, Тръкълна, така. Те са просто, като ми изтича ранка, няма мога да се сетхомвам повече и после ще се сетхомвам върху тях хора. Сега да спра клипа. Радо, дай да... Аз съм на спаун. Ще ходя пред дупката. Там вече ако има някой. Блок хит. Сега ще направя бутилки. Ще ги напълня с вода и почвам да правя пошен. Аре, спри го да ти кажа нещо. Чакай поне да скачам. Рагет! Не бъси. Рагет дед бъгва SMS. Фулка! С стакнат хилтки. Добре. И така хора, надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, лайк, шер, сабскрайб и ми купуват си ги. И бъбър.